Първият камък е положен на 12 октомври 1890 година. По инициатива на епископ Иполит Агосто, сградата е завършена и осветена през 1892 година. Проектът е дело на италианския архитект Валентино дел Антонио от Моена, който е проектирал и католическата църква в Варна. Изграждането става възможно благодарение на дарения, като значителна роля изиграва френския свещеник от благороден произход Анри Дулсе, който привлича средства от свои богати приятели в чужбина. Цветните стъклописи са изработени в Будапеща от майстора Шандор Лигети през 1899 година. Те изобразяват сцени от живота на Христос, светото семейство, както и светци като света Жана Дарк, свети Кирил и Методи и патрона свети Павел от Кръста. Дърворезбите на алтарите и готическите мебели са доставени от Бохемия и Виена. Знаете ли, че този орган е бил истинска технологична инвестиция? Фирмата Voigt Zione е била сред най-добрите в света. Интересен факт е, че доставката е била рискована. По онова време Дунав е бил основен път, но заради влагата и клатенето са избрали железницата. Монтиране рекордно бързо, само за 10 дни, което показва прецизността на немските майстори. Доставане от немската фирма Фройд и синове през 1908 година срещу 6675 германски марки. Нека погледнем числата. 771 тръби. Най-големите са от дърво и произвеждат ниските разтърсващи тонове, а най-малките са от метал и звучат като птича песен. Пневматичната трактура означава, че когато органистът натисне клавиш, сигналът до тръбата се предава чрез въздушно налягане по тънки тръбички. Една много сложна и финна система. През юли 1908 година Руси за първи път чува този звук. Поканен е Емануил Пол от Букурещ, по това време голяма звезда. Хората са били изумени от романтичния звук на органа. За разлика от модерните органи, този звучи по-меко, почти като оркестър, скрит зад стените на църквата. Този орган е уникален за нашия регион. Единственият орган с пневматична трактура, система за управление на въздуха в Югоизточна Европа. Разполага с два мануала, клавиатури за ръце и педалиера, клавиатура за крака. Има 13 регистъра. Поради разположението на органа на емпорията, балкона над входа, звукът се отразява в срещния алтар и се връща обратно, създавайки естествено ехо, реверберация, което трае няколко секунди. Тъй като русинският орган е от ранните години на 20 век, дълго време не е разполагал с устройство за задвижване на мяха. В действителност този орган разполага с един единствен мях, служащ като основна въздушна камера за целия необходим въздух на инструмента, както за свирещите тръби, така и за пневматичните регистрови системи. Органистът е имал сериозни затруднения при свирането на инструмента, тъй като е бил нужен втори човек, калкант, за задвижване на работния мях, който е твърде тежък и труден за манипулиране и непрекъснато поддържане на достатъчно количество въздух в него. По-късно органът е снабден с електровентилатор за тази цел. Историята му не е само блясък. През 1977 година голямото земетресение във Вранча нанася тежки щети на сградата и инструмента. В продължение на почти 3 десетилетия органът мълчи. Мнозина са мислели, че той никога няма да засвири отново. Благодарение на усилията на общността и реставраторите е възстановен. Бил е част от международния фестивал Мартенски музикални дни. Световни музиканти са идвали в Русе специално за да посвирят на този инструмент.